Ритъма на мечтите. Какво си направил, за да я накараш да избяга? Върви си. Сигурна съм, че този звук идва от телевизора на Джамна. Да идем да проверим. Да. Хайде. Дев, трябва да ти кажа нещо важно. Нека го отложим за утре. Сигурна съм, че са приятелките на Леля Раджо. Колко време им отнема на семейство Гопи да стигнат до храма на Кришна? Днес имам важна сделка. Изненада е. Здравей, Лелю. Здравей! Роли, този звук от вашия телевизор ли идва? Да влезем да проверим. Никога не отлагай днешната работа за утре. Нали така? Но тогава... Ще ти се обадя после. Сега затварям. До после. Но на шкафа има катинар. Утре ще говоря с него. Откъде идва този звук? Това е гениалният план на Роли. Телевизорът не е ли най-големият враг на баща ти? Нищо чудно, че го заключва всяка сутрин преди да излезе. Така децата му не могат да се спретилят с врага. Какъв враг? За какво говорите? Здравейте! Здравей. Най-големият враг на брат ти Джамна не е ли този телевизор? Нали за това не излиза никъде без да го заключи? Да, но ние имаме дубликат на ключа. Роли? Не е ли тя ключът за всеки проблем? Да, Лелю Раджо. Тук съм напълно съгласна. Мена, ела да посрещнеш приятелките ми. Здравейте. Здравей. Здравей. Сядайте. А сега песента от филма «Да танцуваме». Това е любимата песен на Кака Симар. Како? Како? Пускат твоята песен. Елате горе. Мена би ли донесла сладки за всички? Бързо! मेरा झुमका उठा के लाया यार वे जो गिरा था बरेली के बाजार में मैं तो ठुमका लगा के शर्मा गई बोली घूम कर बजा दे के मैं आ गई मुझको नचा के नच ले आजा नच ले मेरी यार तू नच ले छनक छनक छनकार हो नच ले मेरे यार तू नच ले अब तो लुटा है बाजार गलती करी थी मेरी नथनी पड़ी थी मैंने गलती करी थी मेरी नथनी पड़ी थी कि सोने में उसको रंगा गई Защо спряха песента? Роли, какво гледаш? Обади се бързо да разбереш защо не работи телевизорът. Не, Лелю. Няма да звъня. Онази маймуна Рохан само ме дразни. Вече 2 пъти съм му казвала. Няма да му звъня пак. За какъв се мисли? Миличката ми.
Това значи, че Симар няма да си довърши танца. Това ли искаш? Милата ми, сладичката ми, моля те, обади му се, хайде. Откажи се, Лело Раджо. Твърде като стар сапун. Много обича да се прави на интересна. Нали? Мъквай, Тотън. Искаш ли да те напърдаш едно хубаво? После ще цивриш цял ден. Аз съм Готъм, не Тотън. Ако още веднъж ми кажеш Тотън, Какво? Какво? Какво ще направиш, Тотън? моля, Тотън! Ей, не започвайте пак, стига. Готъм, престани. Роли, всички искат да довършат танца си. Защо не му се обадиш? Моля те, заради мен. Добре. Но само заради теб. Ясно? Да. Ало? Полудял ли си, Рохан? Не знаеш ли, че Кака танцува? Защо спря музиката? Как смееш? Кажи ми! Кой се обажда? Не. Сбъркали сте номера. Това не е музикален магазин, а думът на Тивари. Да ви го дам ли? Един момент. Кой е Рохан? Грешка, татко. Бях на косъм. Какво стана? какво? Какво стана, Роли? Баща му си е вкъщи. Затова и телевизорът и маймуната мълчат. Но, Чичо Тивари, как така е чул телевизора? Сигурно си е сложил слуховото апаратче. Как може иначе? О, не. Край на веселбата. Какво толкова? Нали съм тук? Аз ще пея, а ти ще танцуваш. मार दियो रे रसगुल्ला उठाए के मार दियो रे रसगुल्ला उठाए के पहला रसगुल्ला मेरे जेठ जी ने मारा पहला रसगुल्ला मेरे जेठ जी ने मारा आके वो मेरे झुमके में लगा मार दियो रे रसगुल्ला उठाए के निचोड़ दियो रे रसगुल्ला घुमाए के निचोड़ दियो रे रसगुल्ला घुमाए के मार दियो रे रसगुल्ला उठाए के दूजा रसगुल्ला मेरे नंदोई जी ने मारा Лело, ये लो не мислиш ли, че пее като щупен тромпет? मिला का Мена? Татко? Моля за внимание! Представям ви най-новия епизод на Шайн. अपनी खैर Ако искате да останете живи, бягайте! Мък, Дай на мен, мамо. Како? Да бягаме, иначе пак ще ни четат конско. Бързо, бързо! Мена? Джамна, защо си се прибрал толкова рано? Нямаше ли някаква среща? Да, како имах. Но ми вързаха теникия. Стоях и чаках почти час. Но после осъзнах, че не мога да си губя времето заради нечие безотговорно поведение. Казах на Чандан да затвори магазина и си тръгнах. Прав си. Всички знаят за твоята точност. Не е редно да ти губят времето. Хубавото е, че се прибрах по-рано. Видях как съседите ни създават ядове.
Искаш ли чаша вода? Ще ти направя и един джинджифилов чай. Здравей, братко. Добър ден. Не се притеснявай, Раджо. Следващия път ще ти покажа как се прави разгула. Добре, добре, ще говорим после за това. Довиждане. Довиждане. За каква разгула говорихте? Какво? Това ли? Не, нищо особено. Нали знаеш, че нося сладки на бедните? Тя искаше да ми се отблагодари, като ми направи разгула, но аз си отказах. Мена ще ми направи. Добре. Ще ми обясниш ли защо цялото село се беше събрало у дома? Ние бяхме се събрали, за да почетем Кришна. С песни? Да, У нас? да. От едната страна гърми телевизорът на онзи Тивари по цял ден, а сега вие пеете песни на Кришна у дома. Как ще учат децата насред цялата тази какафония? Мена, да знаеш, днес как се скарах с Тивари? Стивари ли? Прибирам се аз и чувам телевизора му да гърми така, че може да срути стените на Вриндаван. Да, странен човек е този Тивари. Обяснявам му, че това пречи на сина му, а той само ми кима. После гледам. Слуховото му апаратче виси на врата. Тикнах му го в ухото и чак тогава осъзна, че е дал прекалено голяма свобода на сина си. Така направих. Взе си бележка. Напълно си прав, Джамна. Но телевизорът изобщо не ни пречи. Нали така, Мена? Да. Изобщо, в интерес на истината, не сме го чули. Как ще го чуете? Нали в дома ни са кантяли песни в чест на Кришна? Мена, къде са децата? Те са в стаята си. Симар, дъще, Да. как са уроците? Защо изглеждаш толкова изтощена? Трябва да си починеш след колежа. Да, татко, но изпитите наближават. Кой има време за почивка? Радвам се, дъще. Точно такава отдаденост искам да виждам. Продължавай, дъще. Роли, трябва да взимаш пример от сестра си. Тази година искам да си първа по успех в класа. Да, татко. Този път ще съм отличничка. Браво, дъще. О, не, взел съм учебника на Роли по погрешка. Какво ще правя? Какво? Ей, ти малкия, тази година ще успееш ли да си пръв по успех? Да, татко. Сигурен ли си?
Како? Това е моят учебник. Дай да видя какво учиш. Това ми напомня, че има родителска среща. Кога каза, че ще бъде? Дали да ми напомниш? 2 дни предварително, за да затворя магазина по-рано. Последният път оценките ти не бяха впечатляващи. Този път искам да се подготвиш. Да, татко. От сутринта ям падеми. Браво. Много добре. Успех в ученето. Тотън? Какво правиш в тази стая? Нали мразиш да учиш с роли? Какво четеш? Какво четеш? Дай да видя. Дайде! Татко, той... Географията, како? Дойде да те помоли за помощ, нали? Да, татко. Затова го повиках в стаята. Ясно. Добре. От кога учите? От 3 часа, татко. Наистина? Ако искате да си починете, може да слезете долу и ще гледаме телевизия заедно. Какво ще кажете? Искате ли? Да. Всички сте тук? Да. Сядайте, деца. Мехир! Деца, това е новият документален канал. От него ще научите какво се случва по света и ще си повишите общата култура. Приятно гледане. Како? Как така татко прескача всички интересни филми и оставя най-скучните документални канали? И очаква да ни е интересно. Какво ще правим? Сядай. Ти мълчи. सचिन समाज सेवा में यकीन रखते हैं और वो चाहते हैं कि इस काम के लिए बाकी लोग भी आगे आए। इसके लिए वो अपने समय की नीलामी करने के लिए तैयार। Какво е това? Един си заключил котката вкъщи, друг го ухапала маймуна и избягала. А вчерашните заглавия светът щял да свърши през 2012. Да ръкопляскам ли очаква? Главата ще ме заболи. Престани. Лело, не издържам повече. Татко? Може ли да пуснем някой сериал за малко? Защо за малко, дъще? Ще гледате колкото си искате.
Веднага, щом Симар завърши колежа, ти гимназията, а Тотан основното училище, ще махна катинара на телевизора и ще ви дам дистанционното. Тогава ще гледате каквото си искате. मेरे गुरु रमाकांत आचरेकर जैसा इंसान मैंने नहीं देखा। वो खुद कोई महान क्रिकेटर नहीं थे। शिक्षा को सिखाने की कोई कसर नहीं छोड़ते थे। मैं सिर्फ 11 Лело, Не прекаляваш ли, Джамна? След дългия ден искат 1 час да гледат телевизия. Деца са все пак. Не може ли да им угодиш? Няма да настъпи краят на света, ако пуснеш някоя от любимите им предавания. Да, децата са само оправдани. Ти си тази, която иска да гледа съпунени сериали. Точно от такива предавания децата затъпяват. Дъщерята на ония матур, например. Едно време гледаше сериали по цял ден и накрая избяга от къщи. Не е ли по-добре децата да стоят далеч от тези вредни влияния? Как мислиш, Симар? Прав ли съм? Да, разбира се, татко. Мена? Да, Какво има за вечеря? кърфиол. Вкусно! Да си оближеш пръстите. Подай ми хляба. Да, заповядай. Симар, дъще, отдавна не си ни приготвила от твоя вкусен патладжан. Кога ще ни нагостиш? Правиш го невероятен. Утре, татко. Утре е неделя. Ще направиш утре вечер. През деня има... Утре е почивен ден. Какво ще кажете да посетим някой краварник? Краварник? Защо правиш такава физиономия, Роли? Там е много хубаво. От кога не сме излизали заедно, като семейство? Така ли? Така е, татко. Кога съм ви водил някъде, където не ви е харесало? Значи е решено. Утре отиваме в Гошала. Да. Лело, планът ни се разваля. Бабата на онзи Джагдиш. Защо идва в най-лошия момент? Баба? Роли, за кого говориш? За никой, Джамна. Онзи Джагдиш, който живее на съседната улица, има баба, за която говореше Роли. Това не е редно, Роли. Децата не бива да подмятат коментари за по-възрастните. Ти си виновна, како? Ти събираш цялото село у нас. Стига, моля те. Да. За всичко съм виновна аз, нали? Аз много обичам хаоса. Ами в такъв случай, утре отивайте без мен. Сигурно и там ще те ядосам. Затова по-добре да си остана вкъщи. Защо се сърдиш? Нямах това предвид. Не исках да те обидя. Не, напълно си прав. Допуснах грешка, затова сега си плащам за нея. Няма да дойда. Но како аз... Вземаш го твърде на сериозно. Не. Няма да дойда и точка по въпроса.
Трябва да си платя за грешката. Няма да идвам. Чуй ме, Няма да дойда. остави ме да се извиня. Няма ли да простиш на брат си? Ще дойдеш с нас и край на спора. Добре. Щом се извиняваш, няма какво да се направи. Ще дойда. Какво мъчение, како? Ако искаме да гледаме телевизия, трябва да гледаме Discovery. Какво ме интересува мен, че птиците от Сибир прелитат в Индия за зимата? Повече ме интересуват мъките на Накуша и шегите на Тапася. Знаеш ли как ми липсват? И точно когато татко реши да ни изведе, къде ни води? В храма на кравите. Не е ли достатъчно, че у дома сме вързани по цял ден? Достатъчно, Роли. Трябва да знаеш, че татко прави всичко това за наше добро. Не съм ли права? Знае само да ни забранява. Никой друг в училище не води такъв живот. Честно ти казвам, няма разлика между татко и бащата на Амаджи. И двамата са като Хитлер. Казвам ти. Ако искаш да танцуваш, трябва да е докато го няма. Ако искаш да гледаш телевизия, също. Всичко, което ни е приятно, трябва да става в негово отсъствие. Обзалагам се, че животът в затвора е по-забавен. Роли, стига. Той е наш баща. Не бива да говориш така. Роли, не се ядосвай. Нали утре ще ни изведе? Имах страхотен план за утре, а той ще го развали с тъпия краварник. План? Какъв план? Няма значение. Чакай, хрумна ми нещо. Няма да се откажа толкова лесно. Не, не, не. Ама, какво е това? Устните ти сигурно са пресъхнали от това непрестанно говорене. Скъпа моя, трябва да се научиш да изключваш звука на устата си. Умът ти трябва да си почива, скъпа моя. Како? Ти си по-голямата ми сестра. А аз съм тази, която се грижи за теб. Ако започна да си почивам, няма да имаш никакво забавление. Добре, бабо. Тук съм напълно съгласна. Благодарение на теб можем да слушаме телевизора на Рохан. А аз мога да се занимавам с любимите си танци. Така че, скъпа моя щура сестрички, благодаря. Роли? Леля те вика в стаята си. Иска да се вози на Уранкатола. Каква Уранкатола? Не знам. Един бог знае какво са намислили този път. Мена, Да, като приключиш, сервирай закуската. да.
Трябва да стигнем до краварника на улица Матура на време. Така че побързай. Иначе може да се разкарваме на празно. Да, скъпи. Десет и половина. Лело, 10 и половина е. Добър ден, Джамна. Добър ден, Дивакар. Братко, влизай, влизай. Добър ден. Добър ден, дъщ. Добър ден. Добър ден, дъщ. Добър ден, братко. Добър ден. Сядай, братко. Лъскаш обувките, а? Лъскам. Искаш ли чай? Няма нужда, снахо. Днес бързам. Так му на време идваш, Дивакар. Днес ще посетим краварник. Защо не дойдеш с нас? Ще е много приятно. О, не, Джамна. Днес ще ме извините. Излязъл съм по важна работа. Внучка ми има рожден ден в други ден. Трябва да й купя подарък. Та съм тръгнал към пазара, само че... Нямам представа какво да взема, затова исках да помоля Симар за помощ. Хайде, Симар, дъще! Но, Дивакар, ние ще ходим в краварника. Ама, братко, краварникът няма да избяга. Остави го за другата неделя. Рождения ден на детето идва веднъж в годината. Нали я познаваш на Хами? Ако не хареса подаръка, ще го захвърли в някой ъгъл. Знаеш ли колко ще е тъжно детето? Добре, Дивакар. Щом настояваш, ще отменим плановете си. Симар, Да, татко? иди да се приготвиш. Добре. Настанявай се удобно. Впрочем, Джамна, кажи ми нещо. Караш ли още онзи стар скутер? Защо не си купиш нова кола? Щом обикновен човек като мен може да си го позволи, значи и ти можеш. Няма ли да е по-удобно, когато искате да излезете някъде с семейството? Дивакар, моето малко семейство наистина ли се нуждае от автомобил? Някой ден ще купя. Но чак когато приключа с другите отговорности. Я стига. На коя планета живееш? Кога изобщо свършват отговорностите? Так му приключиш с една и изкача друга. Напълно си прав, братко. Вземи, например, най-голямата ми снаха. Тя роди 4-то бебе, а не е гледала нито едно от 4-те. Аз им сменях пелените, аз ги хранех, аз ги къпех, за всичко аз съм се грижила. На тази възраст аз съм тази, която има нужда от чужди грижи. Така е. Аз върша всичко. А снахата по цял ден се излежава. Права си, Лелю. Кой може да отгледа деца без теб? Права си. Впрочем, Лелю, защо не обясниш на снахата как да се грижи за семейството си? Така няма ли да ти е по-леко? Моля? Какво говориш пък ти? Децата са дар от боговете.
Раджо, аз ще си тръгвам. Много добра работа вършиш. Благословени да сте. Да, Довиждане. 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 Впрочем, како? Не ти ли омръзна постоянно да правиш сладки? Това е вид социална работа. Когато правиш добро, получаваш замяна добро. Така си. Между другото, братко, ти би ли искал да сториш една добрина? Каква? Би ли закарал мен и мена до храма? Разбира се. Хайде. Не, како. Не мога. Имам много работа. Тя работата никога не свършва, Мена. Днес е празникът на Ганеша. Ще отдадем почет и ще се приберем. Добре. Тогава аз ще отида с Симар. Ти пък. Какво ще правиш там? Още по-добре. Така ще изберем подарък по-бързо. Тогава аз ще отида Ураго. Ще учим заедно за контролното от другата седмица. Ако всички излезете, аз какво ще правя? Съжалявам, братко, но нямам повече място в колата. Ако искаш да дойдеш, ще трябва да караш скутера. Така като каза, се сетих, че скутерът има нужда от ремонт. Ще го закарам в сервиза. Идеално. Хайде всички да се оправят за излизане. Хайде по-живо. Хайде, Побързай, дивакар. спокойно де. Влизайте бързо-бързо. Хайде, качвайте се. Бързо, дъще, влизай. Дивакар, днес много ни помогна. Да, Чичо, много ти благодарим. Благодарим? За какво? Пригответе се за голяма изненада. Каква изненада? Сигурен съм, че пак е измислил някой номер като Тапася. Млъква и Тотън. Тапася мисли само за себе си. А аз се грижа за всички, точно като Леля. Разбрали? А сега сядай. Хайде. Чичо, подминахме улицата към базара. Сбъркахме пътя. Да, дъще. Не се тревожи си, Мар, дъще. На правилния път сме. Този път води към кино Джанки. А ние ще гледаме филм. Филм ли? О, не. Моля те. Моля те, прибери ни. Как? Вече пристигнахме. Пристигнали сме. Ура! Еха! Филм и ще гледаме Thank you. Слизай, Мена. Хайде, де. Това е грешно, како? Дивакар, върни ни обратно. Слизай, снахо. Хайде. По-живо, де, Мена. Не, како? Слизай. Филмът ще започне всеки момент. Хайде. Лелю, не е ли грешно да лъжем татко така? Права е. Той искаше да ходим в кръварник.
Како? Знаеш какъв е избухлив. Ако научи, лошо ни се пише. Боже. Батко. Прибери ни, моля те. Но... Я стига, Мена. Стига. Кажи ми, откакто си се омъжила, стъпвала ли си в кино? Но Не. Така че седни и се наслади на филма, а аз ще се оправя с последиците. Да, Мена, не се тревожи. Ако стане нещо, аз ще говоря с Джамна. И без това татко няма как да разбере. да, така е. Хайде, бързо, да влизаме. Ще изпуснем началото, хайде. Хайде. Къде продават билетите? Ето. Ето тук, заповядайте. Филмът е започнал. Хайде, Мена, бързо, насам. Да сядаме. Ти седни тук. Аз бях прав. Хайде, сядайте. Не искам да седя до теб. Стига. Стига сте се карали. Сега ще гледаме филм. Не забравяйте колко трудно стигнахме до тук. Само си търсят повод. Стига, Роли. Просто гледай филма. Здравей, Чичо. Топката... Рохан, Да, Чичо. като приключиш с крикета и телевизията, би ли почистил учебниците си? Покрити с 3 пръста прах. Толкова рядко ги отваряш. Нищо подобно, Чичо. Всеки ден ги пъхам и вадя от чантата. Ще уча, като наближат изпити. Така ли? Да, Чичо. Здравей, братко. Здравей, Тивари. Дебелите лупи, които носи синът ми, са доказателство, че учи много усърдно. Не е сигурно, Тивари. Дебелите лупи може да доказват, че гледа много телевизия. Защо ме гледаш в ушите? Сложил съм си апаратчето. Добре. Плаша се, когато ме погледнеш с каменно изражение. Миналия път едва не си сплюх дробовете от викане, а ти не ме чуваше. Не беше ли така? Да, случва се понякога. Ти как си? Как е здравето? Здравето е добре. Скутерът е този, който има нужда от ремонт. Ще го карам към сервиза. Кога се развали, като не го караш? Скутерът изисква грижи като дете. Тивари, ти си добър човек. Имаш ли нещо против? Да ти дам един приятелски съвет. Кажи. Не занемарявай сина си. В крехка възраст. Лесно може да излезе извън контрол. Виж аз как съм дисциплинирал моите. Не излизам без да заключа телевизора, но те никога не се оплакват. Защото знаят, че го правя за тяхно добро. Вземай пример от децата ми, Тивари.
Не мислиш ли, че семейството ми е идеално? Разбира се. Препоръчвам ти да наложиш забрана на сина си. За да има по-светло бъдеще. Добър ден, Джамна. Добър ден. Джамна, още ли си тук? Кино Джаанки е на 10 минути път. Филмът сигурно е започнал вече. Да не си изгубил ума. Какво значение има дали киното е на 10 или на 40 минути път? Няма никакво. Току-що видях твоето идеално семейство да влиза в кинозалата. Всички знаем, че не даваш на децата си да гледат телевизия. Как така ги прати на кино, а? Стига си бълнувал, Матур. Моето семейство не е като твоето. Какви ги дрънкаш? Като ги видях пред кинозалата, и аз бях много учуден как са се обърнали картите. Ако не ми вярваш, защо не отидеш да се увериш? Надявам се, че децата ти не са отишли без да ти кажат. О, не. Това е невъзможно. Все пак семейството ти е дисциплинирано. Листо не пада без твое позволение, нали така? Впрочем, Тивари, Да. когато дъщеря ми избяга от вкъщи, много хора ми се подиграваха. Казваха, че не съм се бил грижил за семейството си. Сега не пожелавам на никого да се случи това, което се случи на моето семейство. Аз ще тръгвам. Довиждане. Довиждане. तुम क्या चाहते हो कि कंपनी बंद हो जाए? क्या किया है मैंने? पर्दे बंद करना याद रहा, कैमरा बंद करना याद नहीं रहा। आगे दिखाओ ना भाई, थोड़ा सा. Какво правиш? ऐसे क्या देख रहे हो? बहुत खूबसूरत लग रही हो. Како? Този филм кога ще свърши? Тихо. Стой кротко и гледай. И защо искаш да свърши? Един бог знае кога пак ще можем да дойдем на кино. Но како? Господине, приберете фенерчето. Пречите. Не ме ли чухте? Стига, Роли. Остави го. Стига. Кой е? Какво става?